Идеята е, че във всичките тези моменти те използваха това плаващо мнозинство между ДПС и Възраждане като алтернатива да си говорят с нас, е огромен проблем. Умението да управляваш, това вече приятелски казвам да господин Петков, е да правиш мнозинства. Така работи парламентарна република. Ние потиснахме цялото си его, което господин Петков явно не може, или по-точно Лена Бориславова не може. Като вчера пише СМС и ще счупиме с глобката и така нататък. Аз глобка не съм правил. И няма да участвам с глобките им. Няма как да продължи и да има политическа стабилност и да има дълголетие този парламент и това правителство, ако ГЕРБ продължават с плаващите мнозинства. Така че ние едва ли не да сме като смокинов лист отпред, а те отзад за важните неща за обществото да си ги покарват с други мнозинства. Много сме големи за смокинов лист и като ни сложат отпред, те не се виждат. Обаче пък почва на нас да ни свети отзад. И затова нека да се успокоят, нека се върнеме. А за комисиите. Ние нямаме проблем, и това сме го заявявали, че комисиите да са повече при тях, разбира се, за да могат да контролират правителството, особено в първата ротация, така че това с тази част няма никакъв проблем. По-големият ни страх е от тези комисии, колко от тях ще отидат в ДПС и колко от тях ще отидат в Възраждане. Навсякъде ходят, навсякъде се разпореждат, навсякъде заплашват, навсякъде подменят хора безусловно, навсякъде върви чистка с поставяне само на техни хора. Ви виждате дори едни фамилии, цели фамилии искат да им се намерят място, кресла и столове. Това е не само предупреждение, това е призив, че по този начин те вкарват огромен риск в политическата система и ако така си мисля, че ще се случи, просто ние няма да го приемем. Така работи еднолична власт, същата, която беше служебното правителство.